И така, твоя ден продължава. Лилия Никифорова е тук при мен от Института за развитие на публичната среда. Защо поканихме госпожа Никифорова? Защото Института за развитие на публичната среда са направили вече обобщение на, на данните по отношение на недействителните гласове, недействителния вод. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Има подготвени графики от вас, които сега ще ги покажем и на вас, уважаеми зрители. И да започнем с първата графика. 10-те общини с най-висок дял на недействителните гласове за общински съветници. Да, искам да отбележа, че всъщност данните, които ние анализирахме и върху които се фокусирахме, са делът на недействителни гласове именно в изборите за общински съветници, защото и назад през годините забелязваме проблем с високия процент на недействителни гласове именно при местни избори и то в този специфичен избор за общински съветници. Ето в момента виждате графиката с 10-те общини с най-висок процент. На първо място е Луковит с 33%, Брусарци и Димово с около 31%. Всъщност в страната, според данните публикувани при 100% преброяване от общинските избирателни комисии, има 122 общини в страната, при които имаме 20 или повече процента на недействителни бюлетини за общински съветници. Ако погледнем към следващата графика, всъщност ще стигнем до началото на това, което вие казахте като, извод, като заключение. През годините дял на недействителните гласове в изборите в периода 2013-2023 година, гледайки тази графика, веднага ми направи впечатление, че първата част на тази графика е свързана с 2023 година местните избори. Следващата по големина е местни избори 2019 и слизаме чак на 2015, където също имаме 14.09%. Да, от тази графика много ясно се вижда, че ние имаме много сериозен специфичен проблем именно при местни избори, то при гласуването за общински съветници. 2015, както вие казахте, 14%, 2019, 15%, сега стигнахме до 15,5% на национално ниво. Очевидно имаме специфичен проблем в този вид избори, защото подобни високи проценти не наблюдаваме при никой друг национален избор, дори когато сме гласували само с хартия. Както се вижда, тъй като през последните две години гласувахме само с машина или смесено, а там процентите всъщност бяха изключително по-ниски, защото при машинно гласуване не може да бъде подаден недействителен вод. Така че нашата теза е, че трябва да бъде направен специфичен анализ на причините, защо всъщност по време на местни избори се появява този проблем. От години нашата организация, както и Обществения съвет към ЦИК, призоваваме Централната избирателна комисия да направи такъв анализ. Към момента тя е резистентна, но това всъщност е много сериозен проблем. Защото ако си направим сметка, че 30% в някои общини, 30% от гласовете за общински съветници са невалидни, са недействителни, това означава, че напълно е прекроен облика на местната власт. Ако... Въпрос е този процент 30, ако са действителни гласове, може ли да пренареди общинските съвети? Категорично да. Има малки общини, в които 100 гласа са абсолютно достатъчни за един човек да стане член на общинския съвет. Тоест вече тук поставяме под въпрос легитимността на избора. Категорично. И за огромно съжаление това го наблюдаваме в поредица от местни избори. Имаме, освен това, да не говорим, че в тази година имаме и по-ниска избирателна активност. Ако се вземе предвид ниската избирателна активност и високия процент на недействителни, това е изключително лоша оценка за нашия изборен процес като цяло. Оказва се, че има общини, в които недействителните гласове са трета политическа сила. Нали? Такава е, да речем, община Борован, където броя на недействителните гласове се нарежда на трето място, сравнявайки го с партиите, които са получили в крайна сметка. Да, от община Борован изникна и това видео от секционна избирателна комисия в село Малорад. Да, има задържани там по повод случилото се. Членовете мислят, че не работи камерата. Излучвахме го няколко пъти, показваме и кадри. И в момента, вероятно, ще завъртят кадрите нашите зрители. Там обаче става въпрос за нещо друго. И не случайно разказвам отново за този случай, за да обясним къде се подвеждат най-често избирателите или да го наречем подвеждане, защото не всички бюлетини всъщност се оказват попълнени. Такъв е казусът, вероятно, навярно, поне от това, което се чува и се вижда на видеото, бюлетината за преференциите за общински съветници остава
на места празна и това дава възможността, евентуално, пак казвам, ние съдим по това видео, чакаме органите на реда да си свършат работата и да постановят присъда, ако това нещо наистина се случи, преправяне на бюлетина, в случая, може би, даване на преференциален вод, който не е даден от избирателя, а се вписва от член на СИК. Да, избирателите в България имат право да гласуват, освен за партийна листа и за преференция. Имаме три бюлетини на практика. Да, но особеността при местните избори е, че имаме 2-3, на някои места дори 4 бюлетини. Е, да. В общия случай те са 3. Най-често. Нашата хипотеза по отношение на недействителните бюлетини е, че за избирателите не става ясно, че това са 3 напълно отделни или 4. Съответно, 3 напълно отделни избора, които са независими едни от други, бюлетините се броят абсолютно независимо. Много често политическите партии у нас водят кампаниите си под наслов «Гласувайте за кмета». Той е най-познатото лице, най-близкото до местните жители. Именно заради това, според нас, те много често си мислят, че когато са дали гласа си за кмет и за съответната партия, автоматично бюлетините им ще бъдат преброени заедно и автоматично са дали вота си за същата партия в изборите за общински съветници. Ако това е така, обаче, избирателна комисия би трябвало да проведе една много сериозна информационна кампания, защото именно тя, по силата на изборния кодекс, е тази, която трябва да разяснява на избирателите как се гласува. Ние към момента нямаме информация точно какви са комуникационните стратегии на базата, на които ЦИК изготвя своите информационни кампании. Да, видяхме, че в последната седмица се завъртяха видеа по националните телевизии, но очевидно това не е достатъчно и е крайно време Централната избирателна комисия да анализира реално причините за този висок процент на недействителните бюлетини, защото в момента това, което с вас си говорим, са хипотези. Да, те са базирани на нашите наблюдения като организация наблюдател на изборния процес, но за да имаме един истински институционален отговор и обяснение на случващото се, е крайно време ЦИК да анализира какво се случва. Да преминем към последната графика, колеги. Това е една карта, която също, разбира се, изобразява в различни нюанси на червеното и оранжевото недействителния вод. За тази карта какво можем да кажем? Гледаме я и какъв извод правим? Това са абсолютно същите данни, за които аз ви говорих. Вижда се там, където има по-тъмно червено, всъщност е по-висок процента на недействителни бюлетини. Вижда се, че Северозападна България и Югоизточна България са така двата района, в които концентрирано има проблеми. Тук бих искала да обясня и втората хипотеза, основна, която ние изграждаме при обяснението, защо всъщност имаме такъв висок процент на недействителност, при която отново отговорността пада върху Централната избирателна комисия. Именно ЦИК е отговорна за изготвянето на методическите указания. По закон тя трябва да има и обучително звено, което към момента не съществува, което всъщност да подобрява методиката на обучение на секционните комисии. Има хипотеза, според която секционните комисии са затруднени при отчитането на резултатите, особено по време на местни избори, и не познават добре правилата и процедурите. ЦИК в момента има видеонаблюдението, записите от него. Абсолютно възможно е дори да не иска да отваря бюлетините и да провери основанията за недействителност, поне да изгледа видеоматериалите и да види в каква степен секционните комисии спазват процедурите при закриване на изборния ден, какви са най-честите нарушения и на базата на този анализ всъщност да подобри обученията на секционните комисии. Само за да ви обясня, в момента обученията на секционните комисии обичайно продължават около час и половина, не повече от 2 часа. Ние като организация наблюдател обучаваме нашите доброволци, които имат съвсем друго ниво на ангажираност, за около 4-5 часа. Какви са изводите на вашите доброволци всъщност от тези избори? На какво са натъкнали? Вчера си говорихме с Марио Русинов, който е част също от една от организациите, които следят, наблюдават какво се случва, натъкнали са се на извозване на избиратели, организирано агитационни материали в секционните избирателни комисии на места. Много любопитни неща. При вас какво е положението? Какъв е извода на вашите доброволци? Извода при нас беше, ние също се концентрирахме върху така наречените рискови секции, които анализираме вече години наред и бяхме първата организация, която направи такъв анализ. Концентрирахме се и върху местата с необичаен прираст на населението преди тези местни избори, които отново ние показахме още през май месец. Оказа се, че именно в тези места с необичаен прираст на населението има изключително висока избирателна активност, противно на това, което се случва на национално ниво средно.
Така че там има засилен интерес. Да, може да се каже, че има обичайни са леки административни нарушения, които нашите наблюдатели са поправили, макар че този път не бяха изключително много. Затруднение беше, особено в началото на изборния ден, това, че заради премахването на машинното гласуване имаше само един параван в големите секции. И това на места доведе до забавяне при гласуването. Хората се изнервяха, секционните комисии се изнервяха. Така че по-скоро имаше проблеми от административен характер, а по отношение на изборните нарушения, за които ние си говорим, да, за съжаление, при всеки избори, много ми се иска да отбележа, че каквото и да наблюдаваме в изборния ден, и това така наречено извозване на избиратели, да, то е показателно, симптом е, но нарушенията в изборния ден много трудно от такъв тип характер, много трудно могат да бъдат предотвратени. Те се случват много преди изборите. И тук всъщност е ролята на Министерство на вътрешните работи, което много по-рано трябва да работи на терен, защото подобен тип нарушения не могат да бъдат спрени в изборния ден. На финала на нашия разговор трябва ли да се мисли в посока на някакъв друг начин за гласуване? По-скоро не за гласуване, за отчитане на гласовете. Сега, машината, мисля, че това вече за всички е ясно, че не допуска една действителна разписка, бюлетина, защото машините в момента са принтери, което mm-hmm. също търпи сериозни критики, тъй като ако гласуваме машина, би следвало и машина да ни се отчита и да се зачита и самия протокол на машината. Това се промени, депутатите казаха не и оставиха машините ни принтери. Въпреки това, машината предотвратява недействителността mm-hmm. на една разписка. Тоест, ако един член на СИК иска да задраска, тоест да я превърне в недействителен вод, да драсне върху нея, това не се зачита като недействителен вод. Напротив, той е действителен. Друго е положението при хартиените бюлетини, също по примера на това, което гледаме в Малорад. Обаче, с хартиените бюлетини какво може да се направи? Говори се за едни сканиращи устройства, например. Това ще спаси ли положението? В каква посока изобщо трябва да се върви? Можем ли да черпим опит отвън? Какво знаете? Значи, на мен просто ми се иска да отбележа, че очевидно в момента има в последните две години кампаниите ни се водят машини срещу хартии, партиите всяват постоянно недоверие в изборния ни процес. Едните твърдят, че хартията е несигурна, а другите, че машината е несигурна. Иска ми се да напомним, че това е само технология на гласуване. Те няма как да спасят всички проблеми и да решат всички проблеми на българския изборен процес. Наистина, това, което изтъкнахте, голямото предимство на машината е, че ние нямаме недействителни бюлетини. Ако не използваме машините само като принтери, изключително бързо приключва изборния ден. Дори ако са само принтери, за самите секционни комисии е много по-лесно да изборяват тези разписки, защото много еднозначно се вижда каква е била волята на избирателя. Нямаме огромни чаршафи, на които трябва да търсиш кой къде какво отбелязал. Това също забавя изборяването и приключването на изборния ден. И само да напомня, тези машини вече са наши. Тоест, ние сме вложили един огромен ресурс. За нас като организация ще бъде огромна загуба този ресурс просто да бъде изхвърлен в буклука, ние да заключим машините и да кажем никога повече. Така че сега предстои отново да се отвори изборния кодекс. Силно се надявам този път политиците да оставят експертите да говорят и този дебат да престане да всява недоверие в изборния процес. Това е най-лошото, което се случва през последните две години. Благодаря ви много за този разговор. Лилия Никифорова от Института за развитие на публичната среда. Такива са данните. Това е равносметката, уважаеми зрители. А от тук нататък какво ще се случва? Първа ние пък ще следим, за да ви информираме. Реклама и продължаваме напред.